Сега предлагам да фаним към възела. Окей. Оттам да минем по цялото било там типиците и да седим през Чира. През Чирските езера. Оти на спално поле ще е пълно с тълпи. И да избегнем тълпите, да минем билото там през типиците. Аре, Балкане! Давай! Този желон беше затрупан, я? Да, зимата няма никакъв. Не, зависи от зимата, ама миналата зима го нямаше. Само това му се стърчеше. Връхчето. Иначе не съм гледал времето как е. Ти провери ли го? Дават го слънчево. Слънчево. Ветър? Не. Се разбери? Да. Това става на гъс. Да. Са е добре. Ще задържи още и месец така. Август месец вече. Видя ли го какъв лъвски скок напри? Даже май аз го снимахте. Гледай го хора, гледай. Бегай тук. Бегай, сега ще намокриш, я там ходи в реката. Ево тук, ево. Ево. Къде? Ай, оди там. Ево, ай. Влизай вътре. Тъмън, а? Екстра!
мене при жива вода. Аре бе, влизай вътре, влизай, ай, да. Пушторе. Ай, още 30 метра излизаме на възела. Възела. Да хапнем и... Сандвич е Балкан. Знаеш това? Всичко е Балкан. Айде да отскочиме до Опрено. Връх Опрено. Имам още 1, 2, 3. Да качим.
Айде. Пет минути почивка и продължаваме към Типика. Има бе! Дървена, има бе, дървена! Голям Типик! Типиците! Големия! Там трябва да е, това трябва да е малкия. Джангала отсреща. Айде, трети върх занес. Каменица и оварника, приближаваме се все по-близко до тех. 2645 метра голям. Тук мога да пия едно кафе. И едно кафе мога да пия на тук даже. Така, маркирай. Тук бех аз Балкан. Този Балкан. Кончето пред нас. Дай по кафе. Върви. Че да видим бай Георги докъде стигна. Нещо конче подобно и Да, това е малкото конче. Магарда на малко конче. Не е кон, магар е. Така. Балкана мини. Айде, минавай. Браво. Сега чакай аз да мина. Сега с тези щеки тази камера ще е малко тегаво. Ставаме камерата тук.
Минава се, ама чекай, че щеките ми се закачиха. Ако искаш ми дай щеките. Да мога да се надееш с ръцете. Дай бе! Дай щеките! Чекай. Дай ги та. Ево тук, фащате си с ръцете и минаваш. Еми как ти е по-удобно? Ако искаш мини отгоре. Ето тук, ето тук мога да стъпиш. Ето тук мога да стъпиш. Тук и тук долу. Така. Така, че сега да вземеш щеките. Свали ги до вас. Може някъде да ги пуснете. Да не паднат я тук. Няма да е. Тук ще ги такова. Че тук не ни вършиш никаква работа тези щеки. Айде Балкане, върви моето момче. Така, върви. Върви си там по пътеката. Браво. Ево тук къде съм аз. Кончето. Това е тук по техничната част, не е нещо такова. Защо бе? Абе стъпи там бе! Стъпи, къде ти е десния крак? Държи се с ръцете и прескочи от другата страна. Така, държи се там. Дай го по левия крак, го дай по-близко. На тази скала до това, до тебе. Стъпи. Така. Не, сигурен съм. Вземи си щеките. От тук само имаш и после минаваш отстрани. Чех да ги оставяш щеките. Ако искаш, дай ми ги на мене. Дай щеките. Ето тук си стъпваш, тук е широко. Балкан, ева Балкан. Ева тук Балкан. Давай, слизай натам. Слизай. Тук, откъде се качи, ева тук. Давай. Да тебе го случи. Ама от тук трябва да дойде тук. Ево тук ги се хвани за този камък, стъпиш тук, има стъпки и си минаваш без проблем. Качи се горе. Ето горе се хвани за това.
е високо, тази страна е по-ниско. Балкан е от тук. Ево, че там ще пречи. Качи се горе. Горе се качи. Тук Балкан. Тук е високо. Тук е високо, тук има 1 метър. И нещо. Виж тук какви стъпълца имат. Искаш така следи, на мен ми е високо. Ай, това е. Вземи си щеките. Види пак. Викаш това магаре? Това магаре те озори малко. Магаре се озори. Ева сега да минем от тук Балкана. Така. Опа. Давай, давай. Въздушни ръбчета. Дай ги щеките, дръси с ръцете. Дай. Ево Балкана да не пречи. Ево тук. Така, дръс. Тук се трябва движение. Да, искаш да връдиш магарето? Да. Това беше. Тук вече няма проблем. Магарето си е магаре и оно не се дава. Не. Къде да го включи? Оттам, от десно. Десно. Така. Ай сега там и си готов. Връх типик. Оня беше голям типик. Да. Той е просто типик. А там е малък типик или среден типик, Пари му майката. Къде бехме? Къде дойдехме? Я го джангала срещу нас. Момин двор, Кралев двор, малка каменица, Валявишки чукар, каменица отзаде, каменичка кукла, чукар. Не остана. Превалския и... Тук се спускаме, после качваме там къде е снега. Е последния връх, Превалския чукар. И оттам слизаме надолу към Винарска порта и слизаме по Кречевските езера. Цигара пауза.
Остава ни още един връх да качиме. Превалския чукар и се пускаме към Винарска порта. После покрай Чирската езера се връщаме на Малка Бащийца и към Мозговичко водофащане. Км до тук, 1900 метра. Положително. И последното качване за днеска. Превалския чукар. То баир отдалеч изглеждаше по-равен, но му се не види. Тук има голяма преспа. Няма табел, ма на камък е написано Превалски чукар. 2000 и колко? 2600. Сега ще видим на карта колко беше това. И от тук надолу. Тук отдолу е Винарската порта и се спускаме към Чирските езера. Един камък пише, на него са написали с Превалски чукар. Превалски чукар, 2600. 2600 и колко? 5 метра. И 5. Да. Това ни е последния. Последната мъка за днес. За днес е последното качване от тук надолу.
От тук надолу само спускане. Имаме сигурно още около 7 км, 8 до колата. Часовник крага 3%. Няма да мога да фана целият трък. Чирските езера, по-близко, горните, долните. Чирски и там отзаде май имаше още едно. И ние сме все по-близо до Винарска порта. Сега като види долу езерото, мале. Само да видиш как ще изстреля с 300 и ще с главата надолу. Че къде? Е, тук трябва да е. Няма. Йок. Че ви има някъде по-натам да няма. Тук някъде трябваше, от тук е изворчето. Яго. Ето го Маркуча. Вода! Вода! Това иначе летото го нема. Е, виж къде е фанато, тук е напълно. Да. Ти не пий салто вода, моля се. Балкан. Е, от къде да ти покажеш? не. Виж, виж. Хайде влезе вътре. Има такова, има риба, фаща някаква риба. Фаща и пастърва. Хай. Evo, evo. Evo, evo. Evo, vidi. Aj, vidi. Maj ne.
приключи скъпането. Да продължаваме към заслона на спасителите и там ще е края на видеото. Тук мисля да сложа край на видеото. Абонирайте се за канала, коментирайте, харесвайте. Така днеска супер готин ден. Цял ден в планината. 23-24 км. 2000 метра положителна денивелация. Много емоции, много панорамни гледки. Заредени. Байгър, ти ще кажеш нещо? Какво да кажа? Перфектен ден. Перфектен ден. За който има крака, който не може да седи долу. Не за него.